слава сега винаги и във вечни векове. От името на народния Твой Син и Светия Твой Дух възлагам ръката си върху Твоята рабиня Диана, която днес ще прибегне по заслона на Твоите криле. Отстрани от това дете старата оная заблуда, като изпълни с вяра, надежда и любов към Тебе, когато тя израсне и познае, че Ти си Бог истинен. Дай да постъпва Твоите заповеди, да пази това, което за Тебе е угодно, защото ако човек стори тези неща, той живее чрез тях. Запиши най-вече името и Диана в книгата на живота. Съединия с станото на наследието си, нека се прославя върху нея светото Твое име. Името на възлюбения Твой Син, Господ наш Исус Христос, на светия животворящ Твой Дух. Нека очите винаги милостиво гледат към нея, ушите чуят гласа на молбите и развеселят делата на ръцете и в цялото и парично потомство, за да Ти величае и се покланя през всички дни на своя живот. Защото Те възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и във вечни векове. Амин. Вечни и владико Господи, Ти, който сътвори човек по своя образ и подобие и му даде възможност за вечен живот, после като отпадна чрез греха не си го презрял, а спаси света чрез нашия Христос. Сам Ти приеми в Твоето небесно царство и това Твое създание, като избавиш от робство на врага. Отвори очите на ума й, за да сияе в нея просвета на Евангелието Ти. Привържи към живота и светъл ангел, който да избави всеки замисъл на врага от лоша среща, пладнешки демони и лоши привидения. И жени и сния всякакво лукаво го нечиста го духа, сокрета го и гнездящо го са в сърца и амин. И жени и сния всякакво лукаво го нечиста го духа, сокрета го и гнездящо го са в сърца и амин. И жени и сния всякакво лукаво го нечиста го духа, сокрета го и гнездящо го са в сърца и амин. Сега цялата редичка се обръщате сега там. Така, кръстнице, вие от името на Диана, ще ми говорите няколко въпроса. Те са: отричате ли се от сатаната, от делата му, от ангелите му, от служението му, от неговата гордост? Отричам се. Отричате ли се от сатаната, от делата му, от ангелите му, от служението му, от неговата гордост? Отричам се. Отричате ли се от сатаната, от делата му, от ангелите му, от служението му и неговата гордост? Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Обръщаме се натам пак всички. Кръстя, съчетали се с Христос. Съчетах се. Съчетали се с Христос. Съчетах се. Съчетали се с Христос. Съчетах се. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него като цар и Бог. Вярвам в Него като цар и Бог. Кръстя. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Свята го и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Свята го, Господа, животовярващия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Браво, кръстнице. Съчетали се с Христос. Съчетах се. И поклоним се. Цялата рита се покланяте, кръстата повтаря след мене. Покланяме се на Отец, Син и Свети Дух. Покланяме се на Отец, Син и Свети Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Амин. Единосъщна и неразделна Троица. Амин. Здравейте се. Благословен Бог,
който иска да спасе всички човеци да достигнат до познание на истината, сега винаги и във вечни векове. Благослови, Владико! Благословено е царството на Отца и Сина и Святия Дух, сега винаги и във вечни векове. С мир на Господа да се помолим. За да се освети тази вода със силата и действието и стизнането на Святия Дух на Господа да се помолим. За да ни се изпрати благодата на избавлението и благословението и Йордана на Господа да се помолим. За да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица на Господа да се помолим. За да стане тази, която се кръщава в тая вода, достойна за нетелното царство на Господа да се помолим. За да се окаже дъщеря и наследница на светлината и на вечните блага на Господа да се помолим. За да бъде тая вода за неябане на обновлението, за прощение на греховете и дрехите на летението на Господа да се помолим. Да поменем заедно с всички свети, пресветлата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша, Богородица и Дева Мария, нека се и себе си и други го, и целият наш живот на Христа Бог да воздаде. Велик си, Господи, чудни са делата Ти, и нямаме достатъчно да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са делата Ти, и нямаме достатъчно да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са делата Ти, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбивец, дойди, чрез сието на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам Ти, човеколюбивец, дойди, чрез сието на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам Ти, човеколюбивец, дойди, чрез сието на Светия Твой Дух и освети тази вода. И дай благодата, изкуплението, благословението на реката Йордан, направи изборените на силендар, очистваща грехове, предпазваща от болки и кивелна за демоните и отстъпна за враждите сили, с ангелска сила изпълнена, да бягат от нея зломисли и създанието Ти, защото призовах чудното, славно, страшно за враговете Твои, Господи, да се съкрушат по знака на Твоят кръст всички вражески сили, да се съкрушат по знака на Твоят кръст всички вражески сили, да се съкрушат по знака на Твоят кръст всички вражески сили. Благословени си Ти, нов човек и нещата света. Сега, всякога и във вечни векове. Амин. Съвлечете и портенцето. Забой си, с чорапи ли си? А? Трябва да иди в кошелата да го свали. Иди с нея. Anche se
Трябва да седя на столчето, само си обувки. Искат и босичка тук на тази ща. Така права сте. Къс сега ще помазвам Диана, ще казвам разни кратки формулки, да не само амин. Окей. Помага се рабината Божия Диана, селение на радостта. Амин. В името Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За здраве на душата и нейното тяло. Амин. За да слуша вярата. Амин. За да слуша вярата. Амин. Двете ръчички така ме тумичи. Така, ето обратно. Така. Твоите ръце, Господи, я сътвориха и я създадоха. Амин. Твоите ръце, Господи, я сътвориха и я създадоха. Амин. Нека тя винаги да ходи по стъпките на Твоята истина. Амин. Нека тя винаги да ходи по стъпките на Твоята истина. Амин. Така, кръстите на тя за другата ръчичка. Яна с дясното кръче в това. Чакай, сега ще кажа. Кръщава се Божията рабиня Диана в името на Отца. Стъпвай. И другия кръг. Дай ръчичките насам. Излез. Пак с дясно кръче. И Сина. Пак с дясно кръче. Излез. И Светия Дух. Много пъти главата ще изкарна. Малко на лицето да ти сложи. Лицето. Навиди спокойно. Тръпните косата на развален прическа ще набият. Просто ето така. Кръстите, къде ви е хавлийката? Ето я. Сложи я. Изправи се на помича. Давай сега назад. Така. И се стигне на солче. Стигни внимателно. Кръсти от почвата от главата, надолу вършите всичко на подред. Готови ли сте? Изправи се. Кръстите пак се справи. Печат на дъра на Светия Дух. Амин. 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 Печат на дъра на Светия Дух. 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 Яна? Всичко, което ти помазах в триго, както крема в триваш. В триго в кожата трябва да попие. Хубаво така, хубаво навсякъде. По ушичките, по гушката, тук навсякъде в триго да попие от тебе. И на кръчетите. Сега седи, обуй си обувките и Да обличаме ли? обличайте, да, имате ли да обличите? Да, ама Обличите. може би трябва да отидем. Не. Как не пускате трета на Дела за 2 минути. Нека закопчаете, сега ще ги свалиш пак.
Дух. Амин. Благослави Святата Кръвна чест, благодата, просветата Остина в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Благослави Святата тези икони, чрез благодата на Светия Дух, просветата осветена вода, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. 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 Ще им дадем всяка дума кръст. Това е нови карани. Не, само сръбски. Аз не съм тук изобщо да ги учил, в Бургас съм с тях колко 3-4 дни съм в темата. Айде, кръстите хванете за ръчичка. Така, вие настрани само тези двете. Ще ви карам по всекия купил, като на всяка страна спирате. Аз съм също вас, когато ви благославям с кръста поклон на кръста. Започваме с поклон. Айде, приятел.
видяха, поклониха му се, някои си усъмниха. И като се приближи, Исус заговори им реч: даде ми се всяка власт на небето и земята. И така идете, научете всички народи, като и кръщавате в името на Отец и Син и Свети Дух, и ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. Ето аз съм с вас при всички дни, до свършика на света. Изкупление, защото кръщение даде възроден живот на това дете. Сам благослови да сее за винаги от днес нататък сърцето и светлината на Твоето лице, като опазва щита на вярата и досегнат от вражески зломисли. Запази в нея дрехта на нетлението, с която тя се облече неоскверена и неопетнена. Като опазваш нея благодата си и духовния печат неповреден, тук пиваш милостив към нея и към нас по голямото Твое милосърдие. Защото е благословено и припознаващото великолепно Твое име, на Отец, Син и Свети и Дух, сега, винаги и във вечни векове. Амин. Оправдана си, просветлена си, посветена си, убита си, в името на нашия Господ Исус Христос. Ето Диана, днес ти се кръсти, днес ти се просвети, днес ти се миропомаза и си освети. В името на Отец, Син и Свети и Дух, сега, винаги и във вечни векове. Отца, амин. И Сина. Амин. Така добре ли? Това да не го закачам. Обещавам. Амин. Айде, какво са? Благодетелно и мирно и житие, здравие и спасение, и во всем благое поспешение, подаш Господи, новопросвещене рабе Диани, с восприемнице Марии, родителям всем зде присутствующих и молящим се с нами, и сохрани их на многая лета. Сега отпускаш тази Твоя рабиня, Господино, с мир, поклон към Исус Христос, защото че видях спасението, що се пръв прецето на всички народи, поклон към Божията Майка. Светлина за просвета на езичника и слава на Твоят народ Израил. Заради молите на свети Отци Господи Исус Христе, Боже наш, помилуй нас. Скъпа Диана, уважаеми родители, кръстници, много ми е драго, че днес с моя събрат да запоем вашата радост и кръстим тази прекрасна млада дама, което аз бях безкрайно така приятно си символизира, че тя знае да си кръсти, което означава, че наистина дете е обгрижено в нашите традиции, в нашата православна вяра. Тук нататък, уважаемо Христи, остава да надградите това, което вече е започнато и аз вярвам, че това ще стане. Пожелавам от сърце да израсне една достойна дъщеря и само да си гордеете с нея, да се радва.
Нека Бог да й дарува дълъг, мирен, кротък живот, изпълнен с любов, с изобилие и наистина всичко, което се пожелаете в този момент, нека да се умножи по 1000 в името на това прекрасно дете. Заповядай, миличка, и кръщелното. Ето и на хартия вече всичко е топ. Отидете да пиете ръки. Благодаря. Свободно, свободно.